Какво става тук, бе? Това са ключовете за старата кола. Хай! Ами не може да не стане с него, бе. Иска с нещо да се почукне. Аз сега набързо и ще го върна. Да, Иване, къде си? в тоалетната съм, мътя. Няма в тоалетната. В тоалетната ли казах? При заведението съм. Иска да кажа. Какво правиш там, бе? Ами, аз ще ти кажа аз какво. Какво? Това е заради тебе, Спаске. Зарад мене ли? Еми заради тебе, защото снощи какво прави? Прави поп с зели. И какво казали ми да спра? Аз изядах цяла тенджера. И сега като изям такова нещо, знаеш, трябва и да излезе. И понеже тук в заведението разбраха и ми казаха, излезе отвънка, оправи се. Няма как тук в заведението. Не, ми да. Тече. О, Спаске, не мога да говоря. Бобайте се!